пуснах едно демо само за мембъри в YouTube. И аз това демо го направих преди много време. Не трябваше да има време. Просто отидох да си кажа какво мисля. После ми писа един младеж бензиджия на една от бензиностанциите, по които минаваме по път, докато ходим на участие. Го срещнах веднъж. И ми е написал: чуй ме, мечтая да мога да си говоря с тебе и да мога да те имам като човек. Ти си много, никога не спирай. Със сълзи ти го пиша. Трябва да я направя тази песен. А сега ми е изпратил и припев. Е, гад ти припева! Що да не го изпее той? Да се дигнаме и да отидем там, къде живее Митко, и да го попитаме дали иска да направи с мене фичеринг тази песен. Според мен това ще е много яко. Е, това е той там! Това е той там! Това е отбърка на това, бе! Намерих ли това, бе? Слушахме това, което ми изпрати. Какво става тук, бе? И сме тук да те поканам да я направим заедно тази песен. Не, брат, не! Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали изнях. Благодаря ти, че ни го подари на нас, брат. Ние си мислихме, че отивахме ние да ти направим сбъдна мечта, а ти сбъдна наша.